Еми, дълги години не беха така добри за Ботев. Тук в последните 20-30 години случиха се много неща, които попречиха евентуално, но аз мисля, че Ботев има голямо бъдеще, добър стадион, добра база. Може би това ще повлияе да се направи стадиона и Ботев ще се върне в най-добрите си години от далечното минало. Феновете направиха така, че да се чувствате все едно играете в Пловдив. Не, това е невероятно. Тая публика заслужаваше да вземе трофей. Заслужаваш след толкова години. Ботев ще се върне сега в Европа. Какво ще може да очаквам? Надявам се, че отбора, млади футболисти, може би ще се направи и селекция, за да се представим достойно в Евротурнир. Какво означава този успех за Ботев? Изключително голям успех и това ще повлияе върху бъдещето на Ботев. За да се върне старата слава от моето време на Ботев. Първи голям трофей от повече от 30 години. 36 години. От 81-а година, когато аз бех треньор, взимахме тогава купа. Еми, неописуема. Нямам думи. Вълнението е голямо. Радвам се изключително много. И това е.